Здравейте, фенове на YouTube. Днес ще играем на Super Hero с Don't Worry. Коста, не влизаш. Влязох. Аз още не мога да разбера къде съм. Ето. Ако искате да ви пратя IP-то, ще ви го пратя в коментарите. Ето си голям лък, бе. Ще ви кажа тайната как да вдигнете голям левел. Слагате бомбата и ви дава по 800 XP. Това тук е... Какво? Мамка тук е 100 лева. Мгм. Тю е яко. И когато станете на много 10 левел, ставате 50 XP и после когато станете още, ако искате да вдигнете още един левел, само 10 XP и вдигаш левел. 10 000, да. Това е бомба ли има? Рътово. Ако искате да ме последвате, моят профил всъщност е BSG. Аз много често снимам на Майнкрафт. Ако искате да ме питате някои неща за сървъра или за други сървъри, как се играе играта, ми пишете на скайпа. И него ще ви го напиша в коментарите. Той е заселен, той е спасил. Да. Така става като стрелям като от. Най-после. Само ние сме. И твоя приятел. Да. Аз пък ще взема 150 лева. Като извикам онези дъртовци. Те що не идват вие? Бомбата. И с бомба. О, става 9 лева, ясно. Айде, защо не ми се показва менюто, бе? Защото може да се объркал. Или на другия рунд. Не, чакай, аз бях 10, как станах 9? Знаеш ли защо? Сигурно се убива онези, дето дават пари на полицайите, а те, когато ги убиваш, ще намалят XP-то. Вече няма правя. Че не си го направил, нали? Направих. Мале, каква грозна картина. Човек с... Къде си? Казвай.
коридорите. Това е. Давид! Не искаш да покажеш нещо. Вече спирам да убивам тези плашила там. Давай сменят мапа, стига. Аз казах да го сменят. Не. Еми, аз минавам то. Давай, бебе. Няма бе. Слагам бомбата, докато някой не е влязал. Вече е късно. Давай бомбата. Има килвай. Добре, учвам да я сложа. Стани ти дава повече левелка. Аз винаги твой ще го килвам. Той... Кил не моя. Залагаш ли бомбата? Не бе, не съм я сложил сякаш. Къде си? Къде? Да я обидвам, Добре. Идвам. Как беше, бе? Защо не ми дава? Защо не ми дава, бе? Стига, бе, Даниеле, бе! Опа. Стига, бе! Господи! Искаме ти толкова много да се обидвам. Значи. Къде ли беше бомба? Не. То те го. Сега. Залагай я. Залагам я. Залагай я, ти сама же. Какво не мога да я? Какво не мога, бе? Трябва и така да си срещу нея и да я гледаш и да не се мърдаш. Не се излагай. Не става, бе. И така. И задържаш е. Махай се. Ето го другия дете 100 левел. Напиши на моя приятел дали искаш ти. Смисъл за XP. Ало. Искаш ли за XP? Ами не пише да. Махнал ми се магиката. Като ми махна левела и магиката ми се е махнала да пускам. Защо не казваш къде си, бе? Еми, сложил съм бомбата. Защо не казваш за той? О! 3, 2, 1. Защо не казваш, бе? Пак я слагам там. Сложих я. Ще обезвредиш ли? Ало. Идваш ли да обезвредиш бомбата? Ма
За това аз ти казах да напишеш да сте с него и да сте за XP, ама ти му отказа. Не, просто бях заглушил. Залагай тъпата по. Не у мене. Напиши добре, искам ти. Пак ме залагна. Ало. Много добри фенове на YouTube, това е за днес. Ако искате информация, ми пишете.